Здравейте на всички, аз съм Никола и в това видео ще си говорим за хора, които са оцеляли невъзможното. Джулиан Кьопки се е качила на самолет, но докато е била на този самолет е започнал буря. Толкова силна буря, че едното крило на самолета се е счупило и всички пътници от този самолет са се насочили право към земята. Във въздуха, за щастие, самолета се е счупил във въздуха и Джулиана Кьопки е останала на седалката си и се е приземила на дърво в джунглата. След като е паднала на това дърво, дървото е омекотило падането и когато тя е паднала е останала в безсъзнание и е стояла на земята за един ден. След като се е събудила, тя е нямала много сериозни наранявания, намерила до себе си кутия с бомбони и е стояла в джунглата за 11 дни. И на 11-тия ден тя е била намерена от трима дървосекачи. Джулиан Кьопки е биолог, който е продължил да изследва животни и растения в същата джунгла, в която е оцеляла. И полката от тази история е винаги да слагате колана. Финиас Гейдж е оцелял след като метален стълб е минал през черепа му. Това за мен си е истинско чудо. Неговата работа е била да взривява камъни. Един ден той поставил динамит на един голям камък и с металния стълб, който е бил в ръката му, е започнал да ръчка този динамит и се е получила искра. Тази искра е запалила динамита и е станала експлозия, която е бутнала стълбът към главата му и е минала през черепа му. И въпреки това той е оцелял. Хората наоколо проверили да видят какво е станало. Видяли се, че той е още жив след това, което се е случило и веднага са го заявили в болницата. Докторът там очевидно не е бил подготвен за нещо такова и доктори 150 години са разследвали как точно това нещо се е случило и как е оживял след това. Странното тук е, че той е оживял още 12 години след инцидента. Но единственият проблем е бил, че характерът му се е променил. Не че е станал напълно така ненормален, но малко се е променил характера му. Ръката на Арън Ролстън е била притисната с камък между две скали. Той е стоял така притиснат за 127 часа, като пил вода. След като водата му е свършила, е започнал да пие урината си. И след като осъзнал, че няма какво друго да направи и никой не е дошъл да го спаси, единството, което е можел да направи е да се отреже ръката и да се изостави. Той е взел ножът си, стигнал е до кокалът на ръката си и тогава осъзнал, че няма как с ножът си да счупи кокалът и затова решил малко да го счупи с друг камък и накрая успял да се измъкне от този затвор. Накрая туристи са го открили и макар че и без ръка, той е оживял. През 1960 година в Русия са искали да направят разследване на Антарктида и 9 месеца след това те свършили. Но останали в базата им, тъй като е трябвало да чакат до края на зимата, че да могат да се измъкнат от нея, тъй като ледът им е блокирал изхода.
Докато чакали зимата да свърши, докторът проверявал дали всички в базата са добре. И след няколко дни разбира, че този, който се е разболял, всъщност е бил той. Болестта, от която той се е разболял, се нарича апендицит. Също така ще ви препоръчам да не търсите апендицит в Google, защото има отвратителни снимки. Той се е опитвал да се отърве от болестта без операция, тъй като е нямал кой да му я направи. Мислил какво да направи, пробвал много варианти да се отърве от нея без операция, но накрая му е останал един единствен вариант и то е да се направи операция на самия себе си. Това значи, че трябва да чувства цялата болка, докато прави операцията на себе си. Според мен е доста трудно да се фокусираш върху една операция, докато те боли. И то много, тъй като за да се направи тази операция се правят доста гнусни работи. Разбира се, той го е направил, тъй като ако е оставил тази болест така, той ще да умре. И въпреки тази операция, той оживял. Майкъл Касиди е решил да покара мотора си и докато го кара, загубил контрол на задната спирачка. И така той разбрал, че ще се блъсне в кола и затова започнал да се оглежда за трева. Но изведнъж се е разсеял от нещо и не е видял, че се е насочвал към пожарогасител. И се ударил в този пожарогасител и като се ударил е лежал по корем, но краката са му били нагоре. За щастие хората са го видяли и веднага са повикали спешна помощ. Спешната помощ е дошла бързо и са го завели в болницата, където там много експерти са се опитали да... Тоест не опитали, наистина са му спасили живота и така той се е останал жив и до ден днешен е още жив и даже има дете. Ами хора, така ще приключим това видео. Много ви благодаря, че гледахте. Анимацията не е моя, отстрани съм сложил на кое. Това го казвам, за да YouTube не ми банат видеото. Иначе да, пак ви казвам, много ви благодаря, че гледахте. И ще се опитам да правя по-често видеа, просто заради училище не мога. И да. Затова ще се видим в следващото видео. Много ви благодаря, че гледахте и чао!